44-та година сравнително бях по-малка и тогава добре помня, нали, преврата, който стана на 9 септември, взимането на властта, арестуването на всички, които са били в Народното събрание и в Министерския съвет, съденето им и затвора след това. Вучо ми малко трудно говореше, не обичаше много да приказва, нито пък и, така да кажа, грубо, може би да се жалва, и си понасяше с достоинство своите мъки и неволи, които му донесе този режим. Лишен от всички, лишен преди всичко от дом, лишен от права, лишен от средства. In 1943, Bulgaria was an ally of Nazi Germany, and Dimitar Peshev was deputy speaker of its parliament. That year, he decided to do a remarkable thing. Going against the wishes of his government, he personally intervened to save Bulgaria's Jews, about 50,000 people, from deportation and the death camps. But when the communists arrived just a year later, his fortunes changed dramatically. He knew he'd face trial, along with the rest of the pro-Nazi government. На 9-ти той, понеже по радиото е съобщено, че ще бъдат арестувани, той си седеше в къщи и чакаше да дойдат да го арестуват. Нашите апартаменти, неговия и на моите родители, бяха тук един на други. Ние бяхме на първия етаж, той живееше на неговия апартамент, беше на втория етаж. Така че на 9 септември, когато и ние се прибрахме от евакуацията, той доде и каза, че ще бъдат обявено, че ще има народен съд и че ще бъдат народните представители арестувани и съответните министерски съвети. Два поред, мисля, че министерски съвети са били арестувани по това време и ще бъдат съдени. И той седеше и си чакаше да бъде арестуван. Слизаше на обед и вечера тук при нас, при нашето семейство. Но оставаше горе една бележка, че ако го потърсят, той се намира долу в семейство Кираджиеви и там е. The prosecutor called for the death sentence for him and his colleagues. And ironically, one of the charges made against Peshev was anti-Semitism. Дълбоко беше засегнат и най-вече от обвинението, че той е взимал участие в гоненето на евреите. Вуч ми очакваше да се води един нормален съдебен процес с съответно защита, с свидетели, с по някакъв начин изясняване на неговата дейност по това време, когато е бил народен представител. И политиката, която се е водила по това време, спазване на законността. Изобщо най-малко очакваше да бъде този процес, който накрая се превърна просто във фарс. С съответните заповеди от Москва за ликвидиране на 100 души от съдените от първи и втори състав на Народния съд и с лишаване на всички от права. Взимане им на цялото имущество. Абсолютно нищо. It had been German state policy under the Nazis to deport and exterminate Europe's Jews. Even though Dimitar Peshev's plan saved Bulgaria's Jewish population, he'd still been keen not to upset an ally. Germany had given Bulgaria control over Macedonia, something Peshev cared deeply about. He didn't want his actions to seem too political. Неговите политически възгледи са именно тези, че не би следвало да бъде като антигерманска. И тя действително за него, предполагам, че не е била и антигерманска политика. Това е един чисто хуманен процес, който също е една хуманна постъпка, не само от него и от неговите колеги от Народното събрание. Още 42 души подписват това писмо. Така че смятам, че това е основното. И друго нещо, все пак България имала някакви договори с Германия и по време на война всички тези неща наново да се разбутват,
той го е смятал, че не е било полезно. Dimitar Peshev was sent to prison for 15 years, but released in 1946. He arrived back home in Sofia, but had no rights and no means of support. В кооперацията, някъде около 70-та година, неговия апартамент го купих един заместник министър в този момент. И с техното идване, те престанаха да го поздравяват. Тоест, те не го поздравяваха. Но той не разказваше. Това го научихме от съкоператорите, които забелязали, че той минават край него без да го поздравят. Не обичаше да разказва тези неща. Може би лично той ги е преживявал по-дълбоко, но не искаше, може би, да не обременява или пък просто не искаше да им обръща внимание. Финансова подкрепа той не получаваше никаква. От 65-та година започнаха от Израел да българското сдружение или дружество да му изпращат една сума от 50 долара. От 65-та година до тогава нямаше абсолютно никаква издръжка от никъде. Той нямаше право и т.е. хората от неговото положение нямаха право и при излизането от затвора, тогава беше купонна система, те нямаха право на купони за храна. Освен това, нямаха право на жилище. Просто там, където ги приемат или семейството, където имат, ако те се стеснат да имат да живеят, те нямаха право на жилище в София. И изобщо. Смятам, че дълбоко в себе си е смятал, че е правилно постъпил в този момент и че си струва всичко, което е направил. Аз искам да прочета началото на неговите спомени, защото това е много характерно за техното поколение. И ми се струва, че с тази мисъл ще се изясни цялото техно поколение как мисли по тези въпроси. Аз се чувствам от едно нещастно поколение, преживяло редица превратности и свършило с краха на най-съкровенните си идеали. Когато хвърлям мислено поглед върху миналото с неговите перипети, височини и падения, възторжени надежди и мрачни разочарования, изпитвам болката на човек, паднал в пропастта от светъл връх, на който се издигнал в поледа на чисти стремежи и надежди. Мисля, че това е. Нататък.